продължавам. за мен. Направена ли? Не. Разделям, за да станат и така 4. И тук, примерно, сега това е най-голямото. Ще го използваме за най-голямата царевичка. Сега мама там отвела част от царевицата. Обичаш ли ме? Да. И аз. Не. Чакай, че мама го е направила да не го развали. Така, хора. Ето да видите, мама сега търка с масло цялата царевица. Мамо, виждате ли си правила? Виждате ли си правила? Ти забеляза? Да. Така, сега като мама размаже цялата царевица, нуни и слага сол. Готова, мама. След което, като стане това, дава на сестра ми да Така, снима. аз мамо ще ги увия сега, за да може да... Мама сега, както виждате, увива. По принцип това е моята работа. Ама по-мънитки са сега лещетата, мамо, за това Сега ще правя. аз... Опа! Хора, мама като го направи така, аз идвам и горната част я увивам и я правим ето така. Айде, Нуни, дай на мама тук. Ето, Случи се. фраера бръмчи. Готов. Сега мама прави царевиците и аз отгоре го завивам, да няма следи от царевицата. Така, мама го завива. Маслото? Защо? То е така, мамо, като е на топличко и се разтапи. Дай тук случите на мама. Проблем в полето не ни стига за тази царевичка. Стига и сега ще го направя аз. Чакай. Рибишът? Я Нуни помести Гледа сама. си цуцелинка сладка малка. Да, Не ти би! мама да го направи Сега по-добре. ще го направя с мънчици и ще ти покажа как. Защото това фото ми изглежда. О! Мамо, тази премирише прекрасно. Прекрасно ще мирише, то ще повече. Аз не облизах с пръста. Дай малко случица тук, Нунче. Така, аз Види увих ли? тази царевичката. Добре. Сега мама ще ми даде другото, защото става по-лесно. Ето. Това Аз го беше взимам. последното. Върни слоничката на масата. Аз го убивам. Превъзходно.